на това биенале, което последния път не можа да се състои, както всички знаете. Знаем и защо. И знаем и кой. Да, и знаем и кой. Този път. Разлика от други случаи. Този път знаем кой. Да. Също така днес, 9 август, е 19-тия рожден ден на музей Георги Велчев, неговото възобновяване в този вид. Румен Серафимов ще каже няколко думи по същество.